Европейският съюз иска планът за Брекзит на Тереза Мей да се провали, като го отхвърли, защото ще спести на бизнеса в Великобритания милиарди паунди, пише британският евроскептичен вестник Daily Express. Вътрешно изследване на Европейската комисия оценява, че ако Великобритания е освободена от регулациите на Съюза да търгува в Европа, тогава британските компании могат да спестят около 6 милиарда евро на година. Настоящите предложения, които бяха тежко критикувани от привържениците на Брекзит, предлагат Великобритания да остане близо до правилата на Европейския съюз за стоките, докато в същото време напусне митническия съюз и единния пазар. Това ще означава, че британските бизнеси вече не са задържани от европейските регулации върху услугите, чрез влизане в споразумение за сдружаване с Европейския съюз, което включва зона за свободна търговия за стоки. Срещата между популистите Виктор Орбан и Матео Салвини в Милано заема водещо място в италианската преса. Кореере де ла Сера определя съюза между двамата като странен и припомня, че срещу срещата Салвини-Орбан се е провел голям протест в Милано. Канала за комуникация между Италия и Унгария е обект на нарастващо внимание в Европа, където се очаква да започнат маневри за позициониране с оглед изборите за Европейски парламент, допълва изданието. В Милано Орбан и Салвини казаха, че работят всеки в своя си лагер за съюз, който изключва социалистите и че са близо до постигане на исторически обрат за бъдещето на Европа. Германия е притеснена след расистските размирици в Кемниц, пише френския вестник Либерасион. Медиите и властите начело с канцлера Ангела Меркел обясняват слабостите на правовата държава и посочват ограниченията, които трябва да спазват силите на реда, изправени пред хиляди екстремисти от крайната десница. В Кемниц станахме свидетели на хитлеристки поздрави, насилие и полиция, която изпитва затруднения срещу 6000 демонстранти от крайната десница. Който мисли, че демокрацията не е в опасност, трябва да гледа записите от Кемниц, пише в редакционна статия ежедневникът Швабише Цайтунг, с което обобщава настроението в Германия, отбелязва Либерасион. Спорна 4-метрова статуя на турския президент Реджеп Тайип Ердоган в германския град Висбаден бе отстранена, след като предизвика широка вълна от обществено неодобрение, обяснява вестник Билд. Много жители на града се разгневиха заради поставянето на произведението, което бе издигнато в рамките на Биеналето за съвременно изкуство в Висбаден, известно с провокациите си. Местните власти обявиха, че статуята е монтирана без тяхно разрешение. Творението, изобразяващо турския президент, е направено от бетон, след което е било боядисано в златист цвят. Градските власти решиха да отстранят арт-инсталацията, тъй като сигурността й не може да бъде гарантирана. Учени от ЦЕРН за пръв път наблюдаваха разпадане на Хиггс бозон на дънни кварки, четем на страниците на Люсуар. 6 години след откриването на Божията частица, най-после специалистите от екипите Атлас и CMS можаха да наблюдават нейното разпадане на елементарни частици, известни под наименуванието дънни кварки. Опитите бяха осъществени на големия дронен колайдер и потвърдиха хипотезата, че всепроникващото квантово поле, обусловено от Хиггс бозона, дава маса и на дънния кварк. Според стандартния модел на физиката на частиците, разпадането на Хиггс бозона на двойка дънни кварки е най-честото явление при 60% от случаите –